да оставиме нашите лични конфликти, които разделиха патриотичния вот, да ги лишиме хората от демотивация и да дадем възможност на българския патриот, който искаше да гласува за патриотични формации, но гласува за 4-5 такива, отново да се обедини, защото в бъдещия български парламент няма да е по-лесно, отколкото в този. Джендър идеологията, нихилизма и националната безотговорност отново ще бъдат на лице. Желанието да прецакаш опонента си, включително правейки компромиси с националните интереси и суверенитета на държавата си, ще продължава. Затова в този бъдещ български парламент е необходимо да има силна група български патриоти, които да бъдат спирачка на това. А тъй като спирачката за обединението на патриотите сме ние лидерите, страни на тези избори, за да покажем, че целта не ни е била и не ни е да бъдем вождове и да влизаме в парламента или да ставаме министри, а целта е да служиме на отечеството. Затова ги призовавам да помислят върху този призив, върху тези ценности, които споменахме. Надявам се, че няма да имаме разделение.